Момчета, вие се забавлявате толкова много тук! Здравейте на всички! Бих искала да играя с вас и ето моята кукла. Какво става? Къде отидохте? Никой не иска да играе с мен. Какво? Здравейте, красавици! Видяхте ли това? Хайде да видим какво има вътре. Толкова е... Вау! Здравей, здравей! Имам нужда от нея. Какво? Здравейте на всички! Хайде, седнете! Ще ви направим супер красиви! Ето го моят случай! Вау! Да започваме! Това е толкова яко! Не мога да повярвам! О, нуждая се от ножица! Нека да започнем! Ще направим всичко сега! Отърваваме се от нещата, които не ни трябват. Почистваме всичко. Това е много по-добре. И сме готови. Трябва да сложиш нещо там. Точно така. Да видим. Вкусно. Какво прави тя? Мисля, че го намерих. Какво апетитно око. Не! Опа! Ето твоето ново око. Това е много по-добре. Страхотен резултат. Знам, но нека продължим. Трябва да работим върху красивото ти лице. Премахваме нещата, от които не се нуждаем. Добре ли си? Да, благодаря! Вау, колко е готино! Ще направя нещо интересно. Нека да изрежем тази гъба или каквото и да е. И още един разрез. Момчета, мисля, че можем да използваме това за грим. Вижте, оформям лицето и... Да, добра работа. Знаеш как да го използваш. Виж какво правя? Гримачерка за коса. Знаеш ли защо? Фалшиви лунички. Те са толкова на мода. Преминаваме към устните. Вече изглежда красиво. Малко очна линия и изкуствени мигли. Наистина ми харесва, но косата ми, какво да правим с нея? Невъзможно е да го среша. Опа! Мисля, че извадих малко коса. Косата ми какво направи? Имам решение. Ще ти направя бърза прическа. Ще обръсна всички излишни части. Плешив ли съм? Не, косата ми. Какъв е този звук? Да бягаме! Не. Успокой се. Така ще бъде по-тихо. Ще имаш нова коса. Това е много по-добре. Сега си истинска красавица. Искам да изглеждам така. Добре. Почакай малко. Не.
Чудесно! Ще направя малко магия с косата ти. Продължаваме нататък. И това е гениално! Сега, махайки тези вилици и вуала, вече имаш кадрици. Много ти отиват. Имаш невероятен стил. Вау, наистина е страхотно. Обожавам тази прическа. Но какво да правим с ногтите ми? Не ми харесва как изглеждат. Ще ми помогнеш ли? Нека преминем към ногтите ти. Ще използваме най-ярките цветове възможно. Ще бъде свежо и красиво. Вау, сега втората ръка. Хубаво. Мислиш, че е красиво? Просто е невероятно. Ще трябва да взема нещата в свои ръце. Имам няколко красиви комплекта. И това е нещо много интересно. Мога ли да ги взема? Каквото кажеш, ще издигнем ногтите ти на съвсем ново ниво от другата ръка. О, това е наистина красиво. Вау, това е точно това, което исках. Харесва ми. А сега да преминем към дрехите ми. Знам, не казвай нищо. Вау! Какво имаме тук? Модно ревю! И ето ме! Как ти харесва? Ами, 6 от 10. А този туалет? Не е ли готин? Вау, харесва ми! 8 от 10. Ще трябва да опитам отново. Ами този? Много ярък и готин. Много е забавно, но не. О, сега ще се случи. Мръдни. А сега на подиума има супер звезда. Вау, истински шедьовър. Знам, толкова е красиво. Не е ли готино? Как ти харесва облеклото ми? Вау, аз не знам какво да кажа. Невероятно е. Почакай малко. По-добре ли е? Мисля, че е стилно и много красиво. Виж всички тези детайли. Прекрасен туалет. Съгласен ли си? Да, това е перфектно. Момичета, гордея се с вас. Всички изглеждаме фантастично. Време е да тръгваш. Работата ми тук е свършена. Вау! Върнахме се! Ти си толкова красива! Благодаря ти, приятелю. Това беше толкова забавно преживяване. Здравейте на всички! Вау! Чакайте! Искате да играете с мен? Аз ли съм най-красивото момиче в училище? Направихме го! Толкова съм щастлива! Колко е прекрасно! Да, работата ми тук определено е свършена. Момчета, не забравяйте да харесате това видео, оставете коментар отдолу и не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ще се видим много скоро. Чао!